Abi pratik mahkeme önü sen o şey olur çumru da olur. O da. Hayır. Nema večike, papčita, nema ništa. Ima paraboji i šemki, vafli je kristi. Ne. Ко ти е, Благо? А, Глезена? Здравейте. Здравейте. Благодаря ти. Здрасти. Засада ли има?
Elçi hidravlisi bu. Третий път за щастие. Браво, Боже! Сега да е! Петко, само спориш, ама да нека в картона. Не може, бе, тия се познава. Чао си ли ти издани? Не знам. Дигам, не мога вкараме голом да носи в карата. Ще вкараме, бе! Вкараме, бе, три гола разлика. Хайде, бе! Да, така ще се направи гол. Това е загрява още. Ma dabbè, se malco, perché qui c'è un po' di scelta.
Кои бе? Да, така се говори. Хайде, хайде, браво, хайде, криви бе! Прави ремонт, да гледам мама. Прави. Дай като се прави ремонт, да. Е, бас! Тръгвай, Благо! Ех, тази кубе минала.
стил да ги взе. Значи хора ли? Не, да. Не знам ги, а мен ли той ги взе? Тия сънки от да ги взе. Тия са от бълзите, моите не сънки му. Не пак са кемпе. Да, ти какво рави? Petko! Боли го! Боли го според мен! Не има спринтовете, не има. Дай към мене, бе! Пак!
Вкараме спокойно. Вкараме, бе. Аре, Петко, удар, бе! Браво, бе! Удар по шандански, бе! Коли бех изпил виното, ще я дам един котел вино за тази висока топка. Добре. Ма много обичам тега за рита на висока. Това ще вкара тапто гол, я ще гол. Я още се ме познават. Да, бе! Един път ще изригна. И това възкръсна не е как крипто. Не, още малко ще ме да изригнем. Не, това възкръсна не е що чини. Горе, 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 горе! Еми, що му кажа, че е сам тогава? Те го лъжат. Айде, Лалев! Няма далеко да биете, ще вкарвате в топката, ще стоя и ще пазите. Далеко няма да биете. Хорошо, тежки. Това не мога да бием далеко, не бием. Това пара пука, това рода си да пише. Маше ги набига, тука набига от голове от центъра ни вкарва. Гото гола бе, от тепе. Ние се мачим да пиеме с топката вътре, брата. Сам бе, не, сам бе. Ай, червен картон. Какво не е, бе? Само се разбира. И ти е вика плюс.
Тогава ще отида на гетцата кръкъв септември, разбери сега едно се скруши дъска, бе човек, така изпръщя. Наре. Не бяме тук от там, бяме във Варвара. Във Варвара на конните, такова отидаме да ги гледам. Ай, извиня, сам се хубавсарвам и джесна човек. Сега едно се скруши дъска, бе. Та, така изпука. И сме била, и там сме била, и го сме го чула. Да. Говорите на септември на стадиона, и там го чула. И ще се върнаваме, дека играеш и пътек. Ааа! Право 20 тиген те, аз ми трябва да върши. От Георгия. Ама то пара в кор. Дръж ма, дръж ми пришел да ми трепа стата сега. Айде бе! Право ги бием бе. Тие ремонти по парагюрище, само купаят за водата, леква вода пие. Кога съм извал, бе, трябва. А, това е той, това и беше. Айде, лавай, ти си! Е, голямо картиране, бе! Браво, бе! Много крехът, много е отдалето на тези, някакъв път и тези са тези са тези са тези. Айде, дай на петко, на петко. Сенката! А, много хубаво. Ще правят контра, ни карат гол. А, бе, дай хубав един път, бе, какво даваш като... Мина, Петко! Аре, Петко, бе! Претърви го, бе! Защо е бие със сила, бе? Претърви го, бе! Имаше време да се изпи. Може да се изпре, имаше време. Може да се изпре. Претърви го, бе! Айде, Петко, мина! Айде, Петко, айде, Петко! Вардо, дива, врато, дива, колко пъти поди? Петко, над вратата, Петко, над вратата! Падай за дуспа, бе! То не е кремелия. Дайте я тази топка, де е бе ми. Удри от омбо. Аз се разкарам с глава. Васко ще пусне, няма кой. Дай ми бе, кажем ти от тия, там кой е газелата. Аз съм офродо.
нали? Левата Миско, вратаря. Мартин е там, бе. И другия кой е? Дай, Павка! Павка, натискай! Дай сам! Дай сам! Дай! Дай! Бути, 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 бути! Петко, иди на дуспата, бе, Петко, бе, дай! Браво! Пас, пас, пас! Браво, Павка! Браво, браво! Браво, браво! Браво, Павка, браво! Що пиеш бирата, дразиш, бе? Айде, Валев! Падай за дуспа, бе! А, ме той не идва и на стадиона. Е, да, да, стига, бе! За това, ако са свири, бате... Кой, бе? Тия терените не са готови май, бе. Там е една контрол игра, на това втория вътре. Да, да. Е, не ще не каза, ти една носа, бе. Ти една носа, бе, как? Мога не скарат само, че има. Да, пукай, да съм семи от фирм, бе. Да, пукай, как се грабна. Пържинка, бе. Стига, бе! Ти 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 ти
Хайде, за тях е много. Петко, остай, бе! Болен съм, бат. Ай, празник. Защо празник е разъм? Трудно съм денег. Нищо, Марио, не давай, Марио, давай! Аре, крем влизи. Аре, бе, крем, бе. Като къде отиде там, бе. Къде може върти тук на център? Това е играта на момчета, пас. Това е.
Vasco zagreli ili pregreli? Petko pregreli. Говорю не на то, что не рухать, а не смертили, вы. Дура, то фаза не смертили. Ko je izvadi, bravo. Гледа от къде е в карапата! Гол, бе! Гледа от къде е в карапата! Това... Сега ако го накараш, то пъти дарите не мога да играе. Не, не, не мога да е това. Ти си перфектен, бе. Колко е? Много. Колко? Много. На 10 ден спия ли? Еми аз пия. Еми аре де? Аре?
Ма това е футбола, бе, човек. Това ги е пуснал. Защото им знае играта. Затова го е пуснал. Те нали са една година? Крема в средата! Зенга ти на Кириакос! Не, на Анчев е дай ти! Те там отиде. Не, Крема ли е контузен? Нещо на игра, не играй, че трябва. Нема игра. Той крака го боли. Нека ми не е направо, да ми ти не дай. Хебър, били? 4 на 1. 4 на 1. Накрая са вчера още това. Няма да тук ти спадне. Не мога. Но ега е декния на половин час, като ме те го еме макаре. Така два на цените, другите може би е ли са тези. Тирин. А, от Европата не са толкова дни. Абе не са, но... Падат сега и от Тарда. Къде са? На Варда. Варда. Бърджево. Варда съм. Не са лошо от тях. Мере. От Европата каза Бърджево. Ой, сега играт. Не играха ли? Сега играт и те първото са свършили. А. Ама ние сме на кантарност. Ние сияме този матч, сияме готчето. Трябва да бием още един матч. В сряда да играме с Оли. Събота. Аз да бота врата 0 на 0. Така. После сряда с готчето. На 10. И после сме домакини на... Сряда събота, сряда събота. На ЦСКА 4-6. Да. Или на Славия. На Славия. Това с тия с юношите се са трудни мачове всички. Да. Ето това мач трябва задължително да вземем и гоц. Да, и гоц. Гоцто, коефициент им беше 1,15. Да, да, да. Продали ли са? Да, е гаранция, че не да натупам и стимам там. Да, и с тех е такъв матч, къде може да се вземе. Ама не, важното е това да се вземе. Е, това го вземахме вече. Абе ти мани тази работа. Ти погледни, че изпуснаха 3 гола. Изпуснаха, бъде. Моите дроги изпуснаха. Добре, тук да играт. И не е като едно време тази дупа се риташе македонските яко, да... Айде бе, айде бе, не мога да пиеме без тебе, айде бе! Айде бе, вижте бе! Два пъти, да, ама и това малкото пак би един удар вратари. А, да. Ама вашите беха бълчисти. Ти мани подценяване. Не. Не, не, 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 не. Не, не
би, то би јеком. Да не чекаш, да не чекаш толку голове у тебе. На пети мај. Много трудно се такова. Епа и сърпите. Ама виж, аз не дека етап се стари в Долкара. Много бика, много грешки стави. Не беше тази стари? Да. Значи аз просто гледах как толкова ти си влизаш и толкова елегантно. Много хубав Голкар стана. Той искаш и да се трябва тя мене. Така, така, стана се. Хубав не очеквам. И мала гъгъл. Не знам колко се върши така хубаво. Да, да, не знам, че дихме да ремете тук видео. А, не, не бихме. Малко по-пълно се това. Ай, си ще дадим, но? Не си ще го, не си ще го ванка, то си ще дадава търса, ле. Да, да, да. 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 Да, да, добре, са фанава. Това са бойдиша, но ще са сай. Това са бойдиша, но ще са сай. Това са бойдиша, но ще са сай. Рени ли е това, как казвам? Добре, добре.
Викаме, къде е Гошо, бе? О, това е Самоко. И какво прави Самоко? Не бие, бе. Не бие, бе. А в този копи кой вика мога в горе. Това е премията, това картофът бе. Да, вика, всеки път купи да вика по една секвенка. И това е Самокорски. Това е бурфа на лъжа. Не, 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 да, даже един влезе на полувремето. Добре, не искам ни грам нищо. Не давай никого. Макто дали. Да, да, да. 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 Да, вашето дърмилика мака обръщалка 1 на 2. 48, 1 на 1, 53, 1 на 2 и така остане. Игра хубава се сега добър, бе. Не едно връщачка, ти бек играва. Да, да, да.
Я вот пошел на гости. Не-не, что это капли? Где могу куча лайка или гулеву? Чего еще пальку? Ей, дзей, най-собес, ей. Прави се малко. Денка, дай го не бил днес. Айде. Тво да не са му руки. Мане, не дей да не останеш без пръста, бе. Маленка, ма, я ще поеду. Айде, я голям, го ще. Ви, ако сте... Какво става? Ще треперемо с 40 минути. Абе, забелязвате ли, че три поредни паса не може си да дам. Thank you.
Да разенгата, бе! Е, пах ти! Глупа, какво? Какво бах? Иван. Давид или Лорес? Или Трема. Не, бе! Куто, бе! Ей, доби се радоше! Доби се радоше! Пукен, га! Това не е толкова стара. Да, да, кресло. Банката, ако има едно чисто положение, ще вкара. Не дай дразни кучето, е. Кой е Шенкин? Не му давай. А! Ти квинте семки, те са полезни. Снимам.
С кой? С бота врат. Е, ардаш бит. Ако я с пикиле направо, то не могу сделать, то Арзал! Брат! Иво! Билко ли е това нещо? Стани! А, викам, билко ли е това? А? Там мъртна вода, бе, правят ремонти по панагирище. Ех, колко вода съм болел. Мъртна мания. Стефане, разстреш. Бъде, това е... Това е пепси и фанта. А, пепси и фанта. Да. Питай го да види. Не, не искам. Здрави си. Това не път без едно голямо, но тук път ще настане, тук ще е по-малко. Арда е блокиран. Мари! Алекс, към Мари! Алекс! А така да. Пред, изкален. Попов влиза. Попов, бе! Попов, бе! Това е така слабо. То Попов, къде е? Иване, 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 Иване,
пишеш, сега пишеш. Абе! Ама и тапле. Това си чутно, ако ще ви хаши на кърцелека по самарането. И кой мотори? И кой? Айля Боб Георги! Ето, братен, да! То, чупи флагчето. Чупи флагчето. Не, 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 може да остава да те коти. Да изтърве уни. Там е, тие са трима души, преда го там. Браво, Ванка! Да,
Те момчета, това по-старнишни и главния са от Радомир. Тие са ни приятели. Ми свирили са ни много пъти. Тук в специално тук не, от Панагюри ще си идвали много пъти. Това момче е добро. Да. Добро е, да. Това момче е добро. Айде, Петко, дай! Заболяма главата, да. Ама какво стана тогава, бе? Не ти е да пана байрека и го изкара. Той не даде. Изкара и го фърли. Не му даде. Това ще прави за картон. Отиде да го накара да си го, да си го сложи. Сега това времето, че тия момчета път ги чака. Петко прави зелчино положение. А, сега. Има кой, ама. Тева се, ще прегреш! Оу! Ей, съдята!
Браво, Попов, браво, Попов! Айде, давай, давай! Браво, Петко! Аре, Ванка! Сам Ванка! Браво, бе! Горе, горе, горе! Павка идва, Павка идва! Така е ме! Нашия, дърпа го, нашия! Нашия, тениската му е фанал, кьорът вихи! Давай, Петко! Браво, Петко, браво, Петко! А, Петко, вредна, бе. Петко! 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 Е, гледай какво. Взимай, всичките взимай. Стелник, какво правиш? Браво, Марти! Лъвише, бе! Кога не мога спор да даваш, бе! Айде, фане, кога му да даваш? Браво, айде, влизи, Мише! Браво, Мише! Абе, влез още, бе! Не мога кремен ли е там? Абе, крем, бе! А, крем, бе! Петко! Браво, Петко! Браво, Петко! Браво, Петко! Браво, Петко!
Дуспа, бе! Да, Дуспа, той свири обратен, бе. Айде, Миро, айде, Миро, айде! Имаме, имам време, бе. Има 15 минути. А, има време още. Айде, Петко, Петко, върви нататък към съблекалната, айде! Не се ослушвай! Да. А така, поеми, поеми! Кой излиз? Петко. Генерала влиза. Той трябваше по-рано. По-рано да го мани. Историята нападаха за нещо работа. Да го генерала кошено. Але, още двата водера тук как ги вдигна на вратата и го смина. Някого да го чека. 10. Я зелен гол на това групи, по червина, по две групи. Направите три водера. 20 метра на вратата и го държи. Не мога да вкара в гол, викаме, че ще лукаш. Не, не мога да вкарам голе, поне бутай бе, бутай бе. А, Ваню, генерала ще кара ли го? Ще кара. А, няма да види, трябва да кара. Генерал, ти го разжалва вече. Така ли ще кара? Аз заеби го. И че няма корен на мизо, какво ми корен? Няма. Генерала, виж каква фиданка стана. За хеба. Дали му вика, че е много дебел? Айде сега пък му е чертона. Ne mal
Ilije, zašto ne minemo ako napred da kada zapuštamo? Ne znam. Bar me majstor da gleda. Мъка, мъка, коле, мъка, големо. Играем на изпадане, играем на изпадане. А, Ага, то что не знаю. То что не знаю, да ведь это бьет. Ардикольство. Ома, на каждого. Ne to dinlek na primi de na da primi. Da da. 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 Да, май! Знам!
Не знам. Дивай го, да прави клип. Браво, брате. Чисто, чисто, чисто. Кой е контузиха, бе? Павката, бе. Ма Неков ли знае него на стол? Не съм свалял крака, бе. Поляво, ако се държи. Снимай. Добре. Ето къде съм. Местиш, къде е топката? На нова длъжност съм, минавам към отбора. Обърнете въоръжение. А виж Киряка как ще получи после и въздуха, кога е да видят. Горе! Браво Попов, браво Попов! Стоне! То болния крак ли? Болния, бе, болния. Болече за крака се държеш. Що да няма две смени на прибир? Две или три май? Три. Банката ме е хълна, гошмичата ме зна. И таче в три съм. Спокойно. Ай, прави вяра, ей! Нема смени, няма право, три смени. Три смени направи, бе. 8, 10 и 22. Какво да правиш смени? Три смени направи. Ми 4 някъде в редовно. А така. Иди виж какво става. Да. Ей, пред теб го лови, бе! Авантаж, авантаж го поставя. Вас се задръше! Ивана, ще изгори, има жълтка. Айде, свири, бе, стига толкова, бе! Айде, че път ги чака тия момчета, бе! Ай, една сте чека, не само те! Не, това редовно свърши, трябва да дига! Свърши! Отиваме в Славия! Отиваме в среда! Другата събота... Да!
По-другата трябва да пати. Горе, браво, Зенка! Айде, айде! Редовното свърши! Рамбо, лето! Рамбо, бе! Рамбо от филма Първа кръв. Рамбо иска черпи маска. Кога ти стигнеш парите, бе? Айде, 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 още малко, айде, момчета! Стегни! Мотър! Дигай! Аре, бе, оне няма да дига да... Времето! 4 минути ли дигна? По-малко 4 не трябва да дадат. Това не дигна, май бе, не дига. Ай, ти прокисна, яко. Пил дигнал. Ягоди ли си купил, бе? Правото съм на чулата на бяга на пътя на 6 лева на бяло. На бяга на пътя на гифта. Бяга на лево там. Да, на бяга. Имаха аромат, но не бяга толкова слад. Айде, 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 браво, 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 браво! Чисто, чисто играйте! Чисто! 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 Браво, Попов! Айде, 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 момчето, още малко, айде! Айде, ковина, края, ковина! Те не бързите! Айде, айде, айде! Това се бяви предите на Пьер Лунзи ковина. Е, ба, моля беше за глава. О, нека тук завършва се, че си дай умил. Да, че по-хода, като погледне не връзваш. Ама, че измяло на тако, на терапи. А той ще ли ковида? Не ли си му черпил? Я пита Борис дали да уша... И тако не мога е пари дискотека. Ама, тако два дискотека. Свърши редовното! Не, не, имам предвид по времето свърши. Трябва да дига това. Сега положението.